За инициативата, как ти хрумна, кога я създаде, каква е идеята на тази инициатива, която разработваш? Инициативата се казва Деца гиганти, всъщност въпросната мисията на моя живот. Какво представлява самата инициатива ти Деца гиганти? Това е програма, която цели да осигури работеща форма, отговаряща за натрупването на висока финансова култура сред младежта в възможно най-ранна фаза от тяхното развитие. Например, ще дадем за пример най-младият ни ученик по програмата Никола. Той е на 11 години и как да кажа, смело бих казал, че това момче не просто не отстъпва на останалите си съученици, дори на места е доста по-добър в тях, особено когато се отнася за дисциплина и за последователност в въпросните задания, които им отдават лекторите. Идеята на самата програма е да, освен материята, отговаряща за натрупването на висока финансова култура, е да осигурим подобаващи среда и условия за тяхното развитие. Първоначално нашите кандидати започват лекции, които се водят от професионалисти в сферата на финансите, съответно както са Петър Кацарски и Георги Детелинов, двама от първите ни лектори към програмата, които на добро сърце се включиха към проекта. Въпросните лектори предоставят определени задания към нашите кандидати, които ги държат интерактивно замесени в процесът на обучението им. Съответно, както виждате в самата програма, има различни по вид игри, развлечения в цел да могат да възприемат по-лесно информацията и да трябва да бъдат и практици, не просто да усвояват самите познания.